барбекю и кубинска музика, бейсболът и софтболът у нас дадоха старт на новото първенство. Пред един от най-старите американски спортове у нас стоят нелеки задачи в следващите 12 месеца. Малката, но сплотена общност обаче знае как да оцелее, дори в трудните години. Надяваме се наистина отново да успеем да покажем нивото на българския бейсбол, в смисъл и като качество на шампионат. Имаме международни прояви. 2 клубни отбора отиват да играят, единия за купа на европейските шампиони, другият за купата на носителите. 8 отбора ще спорят за титлата в бейсболното първенство. Първата победа за новия сезон бе спечелена от академиците, които надиграха отбора на Юнак с 13-7. През зимата именно академиците бяха сериозно подсилени от бивши играчи на Девилс, след като стана ясно, че отборът от Дупница ще пропусне сезона за първи път от 1992 година насам. Това беше един от любимите на много български бейсболити, много сериозен център. И ми е много болно, че след 25 години няма да имат отбор. За съжаление, местният клуб просто не можа да събере организационен капацитет, да го наречеме така, да продължи тази година. Но там ще проведеме поне 2 турнира за деца, поне един турнир по софтбол, надявам се един и по бейсбол вече през есента. Там ще си играят мачове, там ще се правят прояви, там ще се организират детски турнири. Просто да знае самата Дупница, че не сме го изоставили център. 5 отбора пък ще спорят за титлата в софтболното първенство, където миналогодишните шампионки Бейбс от Благоевград ще защитават титлата си. Пред президента на федерацията Юрий Алкалай основните цели са изпълнение на програмата за деца и разширяване на географията на софтбола. Първият проект в Русе е стартирал, предоставили сме екипировка, предстои след 2 седмици обучителен семинар за учители. В Казанлък имаме програма, в Дулово и в Разград. Надявам се, заедно с Благоевград, Дупница, София и Стара Загора, нещо да се случи.